Следващото Първи Коринтияни, първа глава, 18-то, 25 стиха. Първо Коринтияни, първа глава, 18-то, 25 стиха. Нека чая четем. 3-4. Христос е Божията мъдрост и сила, защото словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а за нас, които се спасяваме, то е Божия сила. Понеже е писано, ще унищожава мъдростта на мъдрите и разума на разумните ще отхвърля. Къде е мъдрият? Къде е книжникът? Къде е участникът в разискванията на този век? Не върна ли Бог глупо със светската мъдрост? Защото понеже Божията мъдра наредба светът с мъдростта си не позна Бога, благоволи Бог чрез глупостта на това, което се проповядва, да спаси вярващите, понеже юдеите искат знамения, а гърците търсят мъдрост. А ние проповядваме разпънатия Христос, за юдеите съблазън, а за езичниците глупост. Но за самите призвани, и юдеи, и гърци, Христос, Божия сила и Божия премъдрост, защото Божието глупаво е по-мъдро от човеците и Божието немощно е по-силно от човеците. 아멘. 이수에서 나서 새가 지려서 스가잡두고 아멘. 너는 새술 잡치대서 할렐루야 아멘. 예수님의 스텔레니 보냈지. 아멘. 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 모두도 슬로보에 시보 이시라 아멘. 몸이 스레스다 치려서 슬로보. 아멘. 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 제마다 시라도 나 크리스타 나 있었어. 봤더니 때 Силата на кръста на Исус. 우리는 빠르게 변화하는 시대 속에서 살아갑니다. Ние живеем в бързо променящи се свят. 사람들은 성공을 위해서 달리고 인정받기 위해서 힘쓰고 Хората тичат към успеха, стремят се към признание. 때로는 상처와 실패로 인해서 인생의 방향을 잃기도 А 합니다. понякога порази рани и провали губят посоката на живота. 혹시 마음의 상처와 실패로 인해서 힘들어하시는 분이 계십니까? Има ли днес човек, който страда порази рани или провал? 오늘 우리가 붙잡아야 할 말씀은 예수 십자가의 능력. Това, което трябва да хванем днес, е силата на кръста на Исус. 아멘. 아멘. 십자가는 단순한 종교적인 상징이 아닙니다. Кръстът не е просто религиозен символ. 십자가는 삶을 변화시키고 관계를 회복시키고 Кръстът е сила, която променя живота, възстановява взаимоотношенията 절망을 희망으로 바꾸는 실제적인 능력이에요. и превръща отчаянието в надежда. 오늘 이 시간에 골고다 언덕 위에 세워진 예수 십자가를 바라보십시오. Погледнете към кръста, издигнат на хълма Голгота. 온몸이 피투성이가 되어서 실험하시는 예수님을 바라보십시오. Погледнете към Исус, прикован на кръста и страдащ заради нас. 주님은 우리의 상처와 아픔과 고통을 대신 짊어지셨어요. Исус понесе нашите рани, болки и страдания. 예수 십자가는 우리의 상처를 치유하는 능력이 있습니다. Кръстът на Исус има сила да изцелява нашите рани. 주님이 천칭에 맞으심으로 우리가 나음을 받았습니다. С неговите рани ние се изцелихме. 아멘. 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 오신날스께요 십자가의 도가 멸망하는 자들에게는 미련한 것이요 구원을 받는 우리에게는 하나님의 능력이다. Словото на кръста е безумие за тези, които погибат, а за нас, които се спасяваме, то е Божият сила. 세상 사람들은 십자가를 이해하지 못합니다. Светът не разбира кръста. 또 아무리 설명해도 잘 깨닫지 못해요. Колкото и да обясняваме, те не могат да го 왜냐하면 събрат. 십자가는 지혜로 이해되는 것이 아니라 은혜로 믿어지는 것이에요. Защото кръстът не се разбира чрез човешка мъдрост, а се вярва чрез Божията благодат. 십자가는 하나님의 계시와 조명이 없이는 깨달을 수 없어요. Кръстът не може да бъде разбиран без Божията откровение и просветление от 그럼 святото. 구체적으로 십자가는 어떤 능력이 И така, 있을까요? каква сила има
na krstът. Първо, 십자가는 용서의 능력이 있어요. Първо, кръстът е сила за прошка. повторите. Кръстът е сила за прошка. 리브레 트리글라바 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 Римляна 못하더니 3 глава 23 стих, понеже всички сгрешиха и не заслужават да се прославят от Бога. 사람을 불행하게 하는 것이 바로 죄입니다. Грехът е това, което прави човека нещастен. 죄를 짓고 평안하게 살 사람은 아무도 없어요. Никой не може да живее спокойно, ако живее в грях. 왜냐하면 로마서 8장에 죄를 짓는 자마다 죄의 종이다. Защото от Йоан 8 глава 34 писано, всеки, който върши грях, е роб на греха. 죄의 문제를 해결하지 않으면 언젠가는 그 죄값을 치르게 된다는 Ако 거예요. проблема с греха не бъде решен, човек неизбежно ще плати цената. 우리 죄들이 세프트리 글라바 드바이스 들이 스치엇 내가 자이노 드레 저드레 Но ако не направите така, ще съгрешите пред Господа и да знаете, че грехът ви ще ви намери. 죄는 마치 자습과 같다는 거예요. Грехът е като магнит. 만약 도둑질하고 회개하지 않으면 양심에 도둑놈이라는 이름표가 붙는다는 거예요. Ако човек открадне и не се покае, съвета му ще го нарича крадец. 도둑놈이라는 그 이름표를 부끄러운 이름표를 떼는 길은 회개밖에 없다는 거예요. Единственият начин този срамен етикет да бъде премахнат е покаяние. 사람들은 에이즈, 심장병, 고혈압, 당뇨를 무서워합니다. Хората се страхуват от спин, сърдечни болести, висококръвно и диабет. 특히 암에 걸리면 이제 나는 죽게 되는구나 하고 생각하게 됩니다. И особено когато чуят рак, мислят, че животът им е свършил. 그러나 나를 망가뜨리는 것은 육체의 병이 아니라 영적인 죄라는 거예요. Но това, което разрушава човека най-много, не е телесната болест, а духовния грях. 우상숭배 죄, Грехът на 주님을 идолопоклонство, 범한 죄, нарушаването на Господния ден 하나님의 것을 도둑질한 죄, и кражбата на Божието, 말씀을 어긴 죄, непокорството към Словото. 이러한 죄들은 하나님을 거역한 불순종의 죄들입니다. Това са грехове на бунт срещу Бога. 이러한 죄를 철저하게 회개하지 않으면 하나님께로 돌아와야 회개하고 하나님께로 Тези 돌아와야 돼요. грехове трябва да бъдат изповядани и трябва да се върне при Бога. 그러나 회개하지 않으면 죄가 뿌리를 내리고 계속 자라게 되어 있어요. Но ако човек не се покае, грехът пуска корени и расте. 처음에는 뭐 작은 욕심에서 시작해서 점점 자라면 결국 멸망에까지 가는 것이죠. Начало започва от малко желание, но расте и води до погибел. 그래서 성경은 욕심이 잉태하면 죄를 낳고 죄가 장성하면 사망을 낳는다. Затова Библия е написано, желанието като зачене ражда грях, а грехът като се развие ражда смърт. 그래서 우리 안에 욕심, 욕망을 다스려야 합니다. Трябва да владеем алчността и желанията в себе си. 그래서 철저하게 죄를 회개해야 Затова 합니다. трябва да се покаем напълно. 예수님이 땅에 오신 목적이 무엇입니까? Защо Исус дойде на земята? 여러분 요한나 3장에 그가 우리의 죄를 없이 하려고 나타나신 Йоан 바 된 3 것을 глава 너희가 5 стих. 아니 И вие знаете, че Той се яви да носи греховете, в Него няма грях. 그래 주님이 우리 안에서 죄를 제거하시려고 오셨다는 Той 거예요. дойде, за да премахне греха от нас. 믿습니까? Вярвате ли това? Да. 자, 그러면 요한나 뜰이 글라바 50 내가 자이너 뜰에 저뜰에 Който Който върши грях от дявола е, защото дяволът от начало се грешава. Затова се яви Божия Син да съсипе делата на дявола. 여기 마귀의 일이 뭐냐면 죄를 짓게 하는 것을 말해요. Зелата на дявола е да кара човека да греши. 우리 늘 죄의 문제로 고민을 합니다. Ние често се измъчваме заради греха. 근데 예수님께서 이 죄의 문제를 해결해 주셨다는 Но 거예요. Исус реши проблема с греха. 예수님께서 십자가에서 다 이루었다고 На 선포하셨습니다. кръста Той извика, свърши се.
그래서 예수님은 죄의 문제와 마귀의 문제를 다 И 해결하셨어요. Той победи греха и злата на дявола. 믿습니까? Вярвате ли това? Да. 믿으시고 Кажете 그게 амин. 아멘. Ако вярвате, кажете високо амин. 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 이사야 Исаия 53 глава и 5 стих. 들에 четире Но той беше наранен поради нашите престъпления, беше бит поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, донасящо нашия мир, и с неговите рани ние се изцелихме. 아멘. 아멘. 우리가 할 일은 죄인임을 깨닫고 예수님께 회개하는 거예요. Нашата част е да признаем греха си и да се покаем. 왜냐하면 십자가는 죄를 사하는 능력이 있다는 거예요. Кръстът има сила да прощава греха. 아멘. 아멘. 하나님께 용서받은 사람이라면 이제 우리는 또 다른 사람을 용서할 수 있어야 Ако 합니다. Бог ни е простил, ние също трябва да прощаваме на другите. 몇 년 전 미국에서 실제로 일어났던 사건입니다. Преди няколко години в Америка се случи истински случай. 한 청년이 강도에게 살해당했어요. Един млад мъж беше убит от крадец. 그 청년의 아버지는 큰 충격과 분노로 쓰러졌습니다. Бащата на този младец беше съкрушен от огромен шок и гняв. 강도가 잡히고 이제 재판을 받게 되었습니다. Крадецът беше заловен и трябваше да се яви на съд. 그날 아버지는 자기 아들을 죽인 강도를 바라보면서 이렇게 От 말합니다. деня на делото бащата погледна към убиеца на своя 나는 син и каза: 당신을 용서합니다. аз те прощавам. 내 아들을 죽인 당신이지만 나는 십자가의 용서를 믿습니다. Макар че ти уби моя син, аз вярвам в прошката на кръста. 법정은 순간적으로 정적에 잠겼습니다. Съдебната зала потъна в тишината. 그 말을 들은 가해자는 오해라며 무릎을 꿇고 회개했습니다. Като чу тези думи, виновникът се разплака, падна на колене и се разкая. 그날 이후 그런 교도소에서 성경 읽기 시작했고 От този ден нататък той започна да чете Библията в 그리고 затвора 완전 새로운 사람으로 и 변화되었습니다. се промени напълно като човек. 십자가의 용서는 이렇게 사람을 다시 세우는 능력이 있어요. Прошката на кръста има сила да възстановява човека. 아멘. 아멘. 가족 안에서 오래된 상처가 있다면 십자가 앞에서 용서하십시오. Ако в семейството ви има стари рани, прощете пред кръста. 또 직장에서 억울한 일을 겪었다면 보복이 아니라 용서를 Ако сте 선택하십시오. преживели несправедливост на работното място, изберете прошката, а не отмъщение. 나 자신을 용서하지 못한 사람이라면 예수 십자가를 바라보십시오. Ако не можете да просите на самите себе си, погледнете към кръста 그리고 на Исус 나는 이미 용서받았다고 자유를 и 선포하십시오. провъзгласете: аз вече съм простен. 아멘. Амин. 아멘. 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 두 번째로 십자가는 하의 Второ, 능력이에요. кръстът е сила за помирение. 자, 골리시아의 뻘어볼라 드바이세스지어 드레 И чрез него да примири всичко със себе си, и земните, и небесните, като вътвори мир, чрез него с кръвта пролята на неговия кръст. 아멘. Амин. 십자가의 수직은 하나님과의 화목을 상징하고 Вертикалната на кръста символизира нашето помирение с Бога. 십자가의 수평은 사람과의 화목을 상징하는 것이죠. Хоризонталната на кръста символизира нашето помирение с хората. 구약의 제사 가운데 화목제가 있어요. В Стария завет има жертва за помирение. 예수 믿는 우리는 하나님과 화목하고 사람들과 화목해야 합니다. Като вярващи в Исус, ние трябва да бъдем в мир с Бога и в мир с хората. 오늘 구약의 제사 가운데 그래서 오늘 예배가 화목제가 되어야 되는 것이죠. Днешното богослужение трябва да бъде жертва на помирение. 아멘. Амин. Амин. 오늘 화목제가 되어서 서로 용서하십시오. Поради грех... Днес... Мойци? 자, 우리 죄를 우리 Днес 인간의 죄를 богослужение 위해서 трябва да бъде 하나님과 жертва. 보이스된 Помирение. 상태였습니다. Да. Поради греха човек беше в бразда с Бога. 근데 예수님이 우리 죄 대신 십자가에 죽으심으로
하나님과 화목하게 Но 되었습니다. Исус умря на кръста за нашите грехове и ни промери с Бога. 근데 어떤 사람은 사람들과 화목하지만 하나님과는 화목하지 못하고 Някои хора живеят в мира с хората, но не са в мира с Бога. 또 어떤 사람은 하나님과 화목하지만 사람들과 화목하지 못하는 Други са в 사람들입니다. мира с Бога, но не са в мира с хората. 예수님은 분명히 말씀하십니다. Исус ясно каза. 모든 것을 죽게 하듯이 하라. Правете всичко така, сякаш го правите за Господа. 이 말씀은 서로 화목하라는 말씀이에요. Това означава бъдете помирени един с друг. 아멘. Амин. 아멘. Амин. Амин. 뭐라고요? 나 четири глава 4, Това се състои любовта, не че ние сме възлюбили Бога, а че Той възлюби нас и прати Сина си като умилостивение за греховете ни. 아멘. 분명히 화목 제물로 예수 그리스도를 드렸다는 거예요. Тук с умилостивение за греховете ни. Правици. 마태 5 глава 4 гласи죠. нека чаем 4. Чули сте, че е било казано: обичай ближния си, а мрази неприятеля си. Но аз ви казвам: обичайте неприятелите си и се молете за онези, които ви гонят, за да бъдете синове на вашия Отец, който е на небесата, защото Той прави слънцето си да изгрява и над злите, и над добрите, и дава дъжд на праведните и на неправедните. 아멘. 이처럼 십자가는 화목케 하는 능력이 있어요. Кръстът има сила да примирява. 예수님께서 십자가에서 달리시고 다 이렇다고 말씀하시고 운명하실 Когато 때 Исус извика, съвърши се и предаде духа си. 성전의 휘장이 위에서부터 아래까지 찢어졌습니다. Завесата в храма се разкъса отгоре до долу. 이것은 성전에 계시는 하나님께 나아갈 수 있는 길이 Това 열렸다는 거예요. означава, че пътя към Бога е отворен. 믿습니까? Вярвате ли това? Амин. 에베소 2 глава 13 А сега Христос Исус вие, които някога сте били далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Христос. Защото Той е нашия мир, който направи двата отдела едно и събори средната стена, която ги разделяше, като в плътта си унищожи враждата, т.е. закона с заповедите му, изразени в постановления, за да създаде в себе си от двата един нов човек и така да въдвори мир и в едно тяло да примири и двата с Бога чрез кръста, като уби на него враждата. 그 미끄럽고 바꿔 다른 걸 Друга микрофон взема. 울리는 소리가 나니까 못 쓰게 하는 거예요. 찬양할 때는 괜찮은데 이 스피치 할 때는 울리면 안 돼요 소리가. Еко има и за. 자 이렇게 십자가는 하나님과 인간 사이의 관계를 회복시키는 능력이에요. Кръстът възстановява отношенията между Бога и човека. 사람과 사람 사이의 관계를 회복시키는 능력입니다. Между човека и човека. 믿습니까? Вярвате ли това? 그러면 누구든지 예수님을 믿고 회개하면 죄사함을 받고 Затова ако някой повярва в Исус и се покае, той получава прошка на греховете си. 하나님과 화목할 수 있는 문이 활짝 열리게 되는 И 것이에요. вратата към помирение с Бога да се отвори широко. 믿습니까? Вярвате ли това? Амин. Амин. 대인 관계에서도 마찬가지예요. Също важи и за взаимоотношенията между хората. 사람이 살아가면서 다른 사람들에게 상처와 피해를 줄 수 있어요. Когато нараним някого или му наричим вреда, трябва веднага да признаем грешката си 그때 즉시 잘못을 깨닫고 용서를 구해야 и 합니다. да поискаме прошка. 그럼 오해가 사라지고 청은한 마음이 생기는 것이죠. Тогава недоразумението изчезва и сърцето идва с страдание. 그러면 화해의 길이 열리는 거예요. И пътя към помирение се отваря.
어느 교회에 70살이 넘은 두 형제가 있었어요. Nacer que va imalo dvama bracia nat 70 godini. 두 사람은 오랫동안 서로 인사도 안 하고 말도 하지 않았어요. Govori se, че двамата дълго време не са се поздравявали, нито са си говорили. 이유는 유산 문제를 다투고 마음이 멀어지게 된 것이죠. Причината била спорът за наследство. 그러던 어느 날 주일 설교의 말씀으로 두 형제의 마음이 변화되기 시작되었습니다. Една неделя обаче чрез проповедта започнала промяна в сърцата на двамата братя. 설교자가 말하기를 십자가는 Проповедник казва, 끊어진 관계를 다시 잇는 능력이 있다. кръстът има сила да свързва прекъснати отношения. 이후에 두 형제가 일어나서 한 형제가 일어나서 뒤에 있는 형제에게 눈물을 흘리며 회개합니다. След службата, единия брат станал, погледна брат за себе си и се разкая със сълзи. 미안하다. Проси ми. 나도 너무 많이 힘들었어. И аз много страдах. 그날 두 형제는 서로 끌어안고 울며 화해했다고. На този ден двамата братя се прегърнали, плакали и се помирили. 이처럼 십자가는 가장 깊은 상처로 치료하는 능력이. По същия начин, кръстът изцелява най-дълбоките рани. 아멘. 아멘. 어느 부부 사이의 갈등도 십자가 앞에서 다 녹아내립니다. Конфликтите между съпрузи се стопяват пред кръста. 부모와 자녀가의 갈등도 십자가 앞에서 다 풀려요. Недоразуменията между родители и деца се 교회 공동체의 разговарят 갈등도 пред кръста. 십자가 앞에서 다 해결됩니다. Дори конфликтите в църковната общност се разрешават пред кръста. 오늘 십자가 앞에서 화해의 문이 활짝 열리기를. Нека днес пред кръста да се отвори широко вратата на примирението. 아멘. 세 번째로 십자가는 치료의 능력이 Трети, 있어요. кръстът е сила за изцеление. 누구나 보이지 않는 상처를 안고 살아가요. Всеки човек носи невидим рани в себе си. 겉으로는 멀쩡해 보이지만 안에 들여다보면 전혀 다르다는 거예요. Отвън може да изглеждаме добре, но ако погледнем вътре, картината е различна. 말 못하는 아픔, 죄책감, 실패, 상처가 마음에 자리 잡고 있다는 В 거예요. сърцето има болка, вина, провал и рани, за които не можем да говорим. 하나님은 이러한 인간의 상태를 잘 아신다는 것입니다. Бог добре познава това състояние на човека. 그래서 하나님은 우리에게 치료의 길을 열어주셨는데 Така Бог ни 바로 отвори 십자가예요. път за изцеление, който е кръстът. 예수님의 십자가의 죽으심으로 우리에게 치유의 능력을 주셨습니다. Исус умря на кръста и ни даде сила за изцеление. 예수님은 우리의 연약함을 담당하시고 죽으셨어요. Той понесе нашите слабости и умря за нас. 우리의 연약함은 죄만을 의미하는 것이 아닙니다. Нашите слабости не са само греховете ни. 가난도 약함이고 Бедността е слабост. 질병도 약함이에요. Болестта е слабост. 마태오 52 글라바 신나이스키요. Матей 드레 За да се събъдне изреченото чрез пророк и Исаия, който казва: Той взе на себе си нашите немощи и болезните ни понесе. 십자는 병고치는 능력이 있다는 거예요. Кръстът има сила да изцелява болезите. 예수님의 사역이 귀신을 쫓아내고 병든 자를 고치는 사역이었습니다. Служението на Исус включва се изгонване на демони и изцеляване на болни. 우리가 병들었을 때 예수 십자가를 바라보아야 합니다. Когато сме болни, трябва да погледнем към кръста. 그러면 십자의 능력이 나타나서 우리의 병을 고치는 것이죠. Тогава силата на кръст се проявява и изцелява нашите болести. 의학적으로 불치병이라 할지라도 하나님은 능히 고칠 수 있어요. Дори когато една болест е неизлечимия според медицината, но Бог напълно може да я изцели. Амин. 내게는 상처 질병을 주께 아뢰는. Важното е да разкажем пред Господа за раните и болестите, които имаме. 우리는 가정에서, 직장에서, 관계 속에서 상처를 받습니다. В семейството и на работното място и в отношенията си ние получаваме рани. 거절의 상처, 배신의 상처가 있고, Има рани от отхвърляне, рани от предателство, 비교의 상처, 실패의 상처가 рани 있고, от сравнение, рани от провал, 말로 인한 상처, рани от думи. 또 뭔가 마음에 이런 병들이
있어요. 그래서 които ни разболяват отвътре. 이런 것은 약으로 치료가 되지 않습니다. Тези рани не се лекуват с лекарства. 이사야 삐시아뜨리글라바 뺐죠. 드레 Но той беше наранен поради нашите престъпления, беше бит поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, донасящо нашия мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Амин. 아멘. 예수님은 우리의 죄와 연약함을 대신 짊어지셨어요. Исус понесе нашите грехове и слабости. 십자가는 죄의 상처, 마음의 상처를 치료하는 하나님의 처방입니다. Кръстът е Божието лекарство за раните на душите. 십자가는 하나님의 우리의 마음과 평안을 시켜주는 능력이에요. Кръстът възстановява мира в сърцето. Амин. Амин. 아멘. Амин. 한행제는 어린 시절 부모에게 들었던 말이 마음에 큰 상처가 Език брат 됐습니다. беше дълбоко наранен от думи, чути в детството си. 그런 상처로 인해 평생을 열등감 속에 살았어요. Той си бя цял живот в чувство за малоценност. 그러나 하나 일주일 십자가를 묵상하던 이런 깨달음이 왔어요. Но един ден, докато размишлява се върху кръста, той осъзна. 사람의 말이 나를 규정하는 것이 아니라 Не думите на хората ме определя, 십자가에서 나를 위해서 죽으신 예수님의 사랑이 а 나를 любовта на 규정합니다. Исус, който умря за мен на кръста, ме определя. Амин. 그날 이후 그의 마음의 상처에서 벗어날 수 있었고 От този ден той беше освободен от вътрешнията рана. 자신의 삶을 새롭게 바라보며 희망의 미래를 설계할 수 И започна да гледа на живота си с нова надежда. 이처럼 십자가는 마음을 상처를 치료하는 능력이에요. По същия начин кръстът има сила да изцелява раните на 이렇게 сърцето. 십자가의 능력으로 용서가 나타나는 것이고 Така, чрез силата на кръста се проявява прошка. 십자가의 능력으로 하해와 치료가 나타나는 것이에요. Помирението и изцелението се проявява чрез силата на кръста. 아멘. 아멘. 믿습니까? Вярвате ли това? Амин. Амин. Вярваме. 네 번째로 십자가는 전도의 능력이 있어요. Четвърто, кръстът е сила за благовестие. 자, 토바에서 보라고 싶지요. 드레. Защото понеже в Божията мъдра наредба светът с мъдростта си не позна Бога, благоволи Бог чрез глупостта на това, което се проповядва, да спаси вярващите. Амин. 우리가 만나는 사람들에게 예수 믿고 구원 받으세요 하고 말한다면 Когато казваме на хората, повярвай в Исус и бъди спасен. 대부분의 사람들은 우리를 불쌍하게 쳐다봅니다. Повечето хора ни гледат със съжаление. 왜냐하면 그들이 볼 때 전도가 미련해 보인다는 Защото 거예요. според тях благовестието изглежда глупаво. 그러나 전도라는 미련해 보이는 방법을 통해서 방법이 바로 하나님의 Но 능력이에요. именно този глупав метод е Божия сила. 우리가 전도지를 길에서 나눠주기만 해도 하나님께서 역사하시는 거예요. Дори когато просто раздаваме евангелски брошура на улицата, Бог действа. 사람들이 전도지를 읽는 순간 성령이 그 마음을 열어주시는 거예요. Когато човек прочете брошура, Святия Дух отваря сърцата му. 실제로 많은 사람들이 전도지를 받아 읽고 예수를 믿기로 결심했다고 Много 말합니다. хора свидетелстват, че са прочели една брошура и са решили да повярват в Исус. 그러므로 전도지 한 장에 한 사람의 일생이 바뀔 수 Затова 있다는 вярвайте, 믿음을 че в 가지고 една брошура може да промени нечий живот. 우리는 전도지를 가지고 가서 이웃에게 전달하고 우편함에도 넣어 주어야 합니다. Занесете брошура на съседите си, пуснете ги в пустенските кучи. 아멘. Амин. 다섯 번째로 십자가는 약한 자를 강하게 하는 Кръстът е 능력입니다. сила да укрепява слабите. 아멘. 아멘. 앞다릴 때 Кръстът е сила да укрепява слабите. Първо Коринтияни, първо глава 26 3. Понеже, братя, вижте какви сте вие. Признавайте, че между вас няма мнозина мъдри според човеците, нито мнозина силни, нито мнозина благородни, но Бог избра глупавите неща на света, за да посрами мъдрите,
Бог избра също така немощните неща на света, за да посрами силните, още и долните и презрените неща на света. Избра Бог, да, и онези, които ги няма, за да унищожи тези, които ги има, за да не се похвали никое създание пред Бога. 아멘. 십자가는 약한 자를 강하게 하는 능력이 있습니다. Кръстът има сила да прави слабия силен. 이는 아무 육체도 하나님 앞에서 자랑하지 못하게 하시라는 Това е 것이죠. така, за да не се похвали нито един плът пред Бога. 하나님의 역사는 약한 자를 강하게 사용하는 능력입니다. Божието дело е да използват слабите, за да извърши велики неща. 아멘. Амин. 약하십니까? Слабите ли сте? 부족하십니까? Недостатъците ли? 하나님만 십자가를 바라보세요. Погледнете към кръста. 아멘. 아멘. 여섯 번째로 십자가는 예수님과 하나 되는 능력이에요. Кръстът е сила да ни съединява с Исус. 박살할 때 Кръстът е сила да ни съединява с Исус. 들으셨죠? Коринтяни. А от Него сте вие в Христос Исус, който стана за нас мъдрост от Бога и правда, и освещение, и изкупление. 아멘. Амин. 우리는 십자가를 통해서 주님과 하나가 되었습니다. Чрез кръста ние ставаме едно с Господа. 주님과 연합하면 우리에게 지혜와 의로움과 거룩함과 구원함이 나타나는 Когато сме съединени с Него, Неговата мъдрост, правда, освещение и изкупление идва върху нас. 우리가 십자가 진리를 믿음으로 하나님과 하나 됐습니다. Ние сме съединени с Христос чрез истината на кръста. 우리가 예수님을 믿으면 원수마귀는 예수님 때문에 도망치는 거예요. Когато вярваме в Исус, врагът, дяволът бяга заради Него. 우리는 십자가의 진리를 믿음으로 예수님과 하나 되는 은혜를 입었습니다. Ние получихме благодата да бъдем едно с Христос чрез истината на кръста. 그렇다면 하나님은 우리가 어떻게 살기를 원하실까요? И така, как Бог иска да живеем ние? 우리는 우리 각 사람이 제 몫의 십자가를 감당하기를 Бог 원하십니다. иска всеки от нас да носи своя кръст. 구원은 우리가 믿음으로 거저받은 선물입니다. Спасението е дар, получен чрез вяра. 그러나 신앙생활은 믿음 생활은 자기 십자가를 지는 생활입니다. Но животът на вяра е живот на носене на кръста. 구원은 주님의 십자가 은혜로 그저 받은 것이지만 Спасението се получава чрез благодата на Господния кръст. 구원을 이뤄가는 생활은 우리의 헌신이 필요합니다. Но животът, който извършва спасение, изисква нашата преданост. 믿습니까? Вярвате ли това? 아멘. 아멘. 구원은 은혜로 공짜로 받은 것이에요. Да, вярата е дар, който сме получили напълно по 하지만 вярата. 신앙생활은 헌신이 필요하다는 거예요. Но животът на вяра изисква посвещение. 신앙생활마저 공짜로 하려고 하면 안 돼요. Не, ако се опитвате да живеете вярата си без никаква цена, нашата вяра никога няма да расте. 그리고 하나님도 절대로 기뻐하지 않았어요. И Бог с то не е доволен. 주를 위한 어려움을 피하라고 하지 Не 마십시오. избягвайте трудностите заради Господа. 마음을 다하고 뜻을 다해서 Служете му 주님을 с 섬기시기를 цялото си 바랍니다. сърце и ум. 아멘. 아멘. Амин. 헌신할 때 신앙이 자라요. Когато посвещени сме, вярата расте. Амин. 그래서 예수님께서 말씀하시기를 И Бог каза, 마태 세상 시갈라 마트 마이세 쳇들이 Исус каза, 그래 쳇들이 ако някой иска да ме следва, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и да ме следва. и да ме следва. 아멘. Амен. 내 십자가이다 내 십자가. Има свой кръст. 예수님의 십자가 말고 Не е Исусовата кръста. 예수님은 자기 십자가 짊어져 있었어요. Исус свой кръст носи се. 이제 내 십자가는 내가 И 짊어지는 сега 거예요. моето кръста аз сам трябва да носим. 아멘. Носи. Амин. 십자가는 자기를 생각해서 지는 것이 아니에요. Кръстът не се носи заради себе си. 남을 위해서 지는 것이 Кръстът се 십자가입니다. носи заради другите. 공동체를 위해서 지는 것이 십자가라는 거예요. Кръстът се носи заради общността. 그래서 십자가를 회피하면 안 돼요. Не бягайте от своя кръст.
자기 십자가 지고 예수님을 따르시기를 바랍니다. Носете го и следвайте Господа. 아멘. 아멘. 그래서 십자가의 진리를 깊이 깨달아야 돼요. Трябва дълбоко да разберем истината на кръста. 나를 사랑하셔서 나 대신 죽기까지 복주하신 주님을 대면해야 합니다. Трябва да срещнем Господа, който ни възлюби и се почини до смърт заради нас. 그분의 웃음과 그분의 눈물이 무엇인지 어떤 것인지 알아야 Трябва 합니다. да познаем Неговата усмивка и Неговите сълзи. 십자가에 정도의 능력이 있어요. На кръста има сила за благовестие. 약한 자를 강하게 하는 능력이 있어요. На кръста има сила. Слабият става 또 силен. 주님과 하나 되게 하는 능력이 있어요. Има сила да станем едно с Господа. 여러분 십자가는 오늘도 능력입니다. Кръстът е сила и днес. 십자가 붙잡고 항상 승리하시기를 주의 이름으로 Благославен ви в името на Исус. Дръжете се за кръста и винаги побеждавайте. 아멘. 아멘. 스테폰 멀리